Да се изправи. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти за днешния ден. Благодарим Ти, че ни даваш тая възможност да се съберем в Твоето име, Господи Исусе Христе, Сини Божий, Ти си посред нас. Ето ни такива, каквито сме, помилвай ни, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда. Смили се за нас, Господи. Молим Те, души на истината, живото веращи души, оживотвори ни. Имаме нужда от Твоето посещение, от Твоята сила. Изпълвай ни с силата Си, изпълвай ни с благодата Си, изпълвай ни с Твоята божествена мъдрост, която е мирна, тиха. Господи, молим Те, имаме нужда от Твоята подкрепа всеки ден и всеки час. Дай ни Твоята благодат, Исусе, за хваление, за молитва. Дай ни благодат за говорене, за слушане, за изпълнение на Божието Слово. Защото сме уверени и от опит знаеме, че без Тебе нищо не можем да сторим. И затова викаме към Тебе, бъди ни бърз помощник, избавител, бъди ни защитник. Господи, помагай ни, благославяй това, което работим, това, което говорим, това, което вършим в Божията нива, за да бъде труда ни успешен. Молим Те да благословиш ония, които искат да дойдат, но не могат. Ония, които са по болничите легла, по старчески домове, които лежат. Молим Те за Иванка, която е в такъв дом. Повилва я, укрепи здравите силите, изведи от там. Благослови с особено помазание сестрите, които посещават болниците и старческите домове. Мъдрост им давай да внимават какво говорят на болните, защото ще отговаряме за всяка празна дума, особено ако проповядваме фалшиви, лъжливи учения, които са отклонили, отклонения от Божието Слово, да не попаднем под осъждение. Затова Те моля, Господи, тия, които посещават тия души, бъди с тях и ръководи ги, благослови всички наши брати и сестри, които са ни помолили да се молим и за тях. Молете сега за тази жена Диана от Казанлък, който е нападната от магиоснически дух. Развържи я, освободи я, мир дай, здраве дай на тялото и на душата й и доведи сестра й до покаяние, за да не загуби душата си. Господи, освободи сестра й от това заблуждение. Молим Те, Господи, да благословиш всички наши брати и сестри, които са изказали пред този амвон нуждите си за изцерение, за работа, за женитба, за деца и за други нужди, Ти ги знаеш по-отделно, докосни ги, изцери ги и помилвай ги. Смили се, Господи, сега за нас и ни помогни това, което вършим, ако пеем или се молим, или четем, или слушаме, всичко да става с благодат. Всичко да става по Твоята воля, Господи. Помогни ни също така да бъдем дисциплинирани, да се изслушваме един друг, да не се налагаме, да не се опитваме да контролираме един друг, защото такава е Твоята воля. Не с насилие, а доброволно да приемеме истината и като я приемеме, истината тя ще ни направи да бъдем свободни. Моля Те, благослови нашите брати и сестри, които са на работа, които имат други задължения там, където са, помилвай ги, благослови Господи, нашите сънародници, които са пръснати по целия свят,
благослови Антоанет в Германия, Коста и съпругата му в Германия, Никола и Русица в Чехия, Николай и семейството му в Сингапур, Райни и Сашка в Канада, Борислав, Методи, Димитър, сина на Стоил, Аглика и семейството й и други, които са в САЩ, наши брати и сестри, помага им, ръководи ги, пази ги, Господи, бъди с тях и те молиме за нашите сънародници по целия свят, да ги опази живи и здрави и да им помагаш, защото са странници в чужди страни. Благослови сираци, довици, самотни, болни, страдащи души, особено те молиме за душевно болните, укрепи здравето и силите им, благослови Любомила и помилвай я, милост за Димитър, помилвай го, милост за Йонко, укрепи силите и здравето й, Господи, смили си за всички Твои люде. Господи, бъди с нас тази вечер и ръководи ни. Помагай ни, помагай ни да се доближаваме по-близко и по-близко до Тебе и вярваме, че когато ние се стремим към Теб и Ти ще се обърнеш към нас, за да ни помилваш. Моля Ти за брат Иван и сестра Мария и техния дом, моля Ти за сестра Иванка и нейните дъщери, помилвай ги. Молим Ти за Полина, за пълно изцеление и за разрешаване на нейните проблеми. Молим Ти за Елия и за нейното детенце. Теодор, изцери гърлото му, изцери крачетата му. Молим Ти за Красимир, помилвай го, благослови го, укрепи здравето, силите му. Господи, и му отвори врата за подходяща за него работа, такава, която ще бъде за неговото благословение. Милост, Господи, за сестра Мара и за нейните роднини, за нейната внучка, молим Ти за Самуел, да го освободиш от тия източни заблуди, молим Ти за Васил, укрепи здравето и силите му, молим Ти за Тодор, сестра му, за Виктор, за Таня, молим Ти за Станка, за Панчо, за Христо, за всички Твои люди, за Данчо, за сестра Ана, за Гинка и нейния дом, молим Ти за сестра Цетка и нейния дом, Васил, моля Ти и за Господи, сестра Нора и нейните проблеми, разреши проблемите и изцерия, помилвай я, Господи, смили се за нея, помогни и тя да се смирява пред Тебе и пред Словото Ти и на всички нас ни помогни да ходим смирено пред Господа нашия Бог и да обичаме милосърдни дела, като приглеждаме сираци и вдовици в техните немощи, защото точно това е пред Бога съвършеното благочестие. Помогни ни да помним това и да го вършим. Сега Те молиме, Господи, да отвориш устата ни и гласовете ни да пееме с радост, да пееме с благодат. Помилвай ни с нас, бъди, Господи, молиме Те за това момче Мартин от Свищов. Той не е момче вече, той е на 40 години. Днес получих и писмо и от майка му и той ми пише.
може би от 20 години вече страдал мултиплена склероза. Смили се за такива хора като него и като нашия брат Петър. И други хора има, които са парализирани и не знаеме този демон откъде идва. Дай Господи светлина. Доколкото аз съм видял от практиката с това момиче, което беше парализирано и се възстанови до някаква степен, а баща и попречи да бъде съвършено изцелена, че това е резултат на сексуални демони, на извратеност, на разврат от страна на прародители, родители и това пада като удар върху чадата им и внуците им. Ние те молиме, Господи, да ни помилваш, да бъдеш между нас, да ни ръководиш, Души Святи, ти да ръководиш това събрание. И нека всеки, който се опитва да прекъсва събранието или благодата, да знае, че се съпротивлява и се опочва срещу теб. Остани с нас и ръководи ни и пази ни поклон на името ти, Свята Тройце. Моля те и за брат Георги Стратеменушка и особено за Петя. Защити я, опази я, да не я грабне лукавия, да не се обесърчи, че толкова време няма изцерение, няма промяна, но ти имаш условия за тая промяна и то е смирение. Да се смири, за да може да получи и да намери благодат пред Бога, за да получи и изцерението. Оставаме се в Твоите ръце, поклон на името ти. Амин. Нора, искаш ли да излежи да се може? Добре. Нора, предложи да се помоля за мен, защото има проблем. Повиня главата, гърлото, засинала е. Имам още един някакъв проблем, който Господ не знае. И проблема на всички нас е, че не искаме да разберем една много проста истина. Бог дава благодат на всички ние да се смирим и тогава нещата се променят. Господи, моли се за много пъти за Твоята рабиня Нора. Сега отново тя желая да се помоли за нея. Много силно е болела главата тази нощ. Също така е застинала за температура. Твоето слово казва, че повярвалите ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. И ето аз съм от повярвалите и полагам моята ръка върху Нора, за да бъде здрава. И те моля това Слово Божие да дойде върху нея. Да я докосне. Да изпълни това Слово. И да извърши това, за което е предназначено. Да бъде изцелено в раните на Исус. Молим те за всички тия проблеми в нейния живот. Молим те да им помагаш. Да се доближи по-близко до Тебе. Но когато се доближава до Тебе, да си дава сметка до кого се доближава. Да знае, че се доближава до Господаря на Вселената. До Вседържителя. Господи, много християни си мислиме, че ти си един обикновен човек, Исусе, и затова може да дойде при себе и да получиме всичко, каквото пожелая. Но ти си справедлив съдя, ти не съдиш никого, но ако и да съдиш, твоя съд е праведен и не се съобразява с колко са велики, колко са учени, колко са умни човеците, а само с едно, колко вярват и колко се смиряват. И за нас те молим и да им предадеш вяра и да им предадеш и смирение.
И знаем, че уния обкъсни, които се смиряват и ги смиряват с шамари. И затова те молиме, помогни и самата тя да се смири до земята, за да не получи шамари. Сега те моля да затоплиш души, святи тялото и да я изцелиш, да махнеш температурата, да се нормализира, гърлото да престане да израсне, кашицата да изчезне и всяка болка и страдали да се нормализира. Господи, ние те молиме също така, дали е по наследство, не знаем, но желязото в кръвта ни намалява и ние те молиме ти да възстановиш нормалната кръв в тялото. Нормален хемоглобин и нормално желязо. Молиме те съвършено да изцелиш кръвта ни. Ако това е причината за главоболите, молиме те да ни откриеш истината. Помилвай я, развържи я, освободи я, изцели я и нека да стане мир и радост в душата ни. Господи, предаваме духа, която и тялото на сестра Нора в Твоите ръце и те молим за пълна победа и пълно изцеление на духа, душата и тялото ти. Благодариме ти, славяме те и те величаваме, свята Тройце, Твоите ръце оставяме себе си и това събрание молим те да ни ръководиш. Амин! Ако има някои видели, на един часовник, какво виждам малко. Не, но и аз много часовник виждам, нека е след 1 часа 15-17. 1:15-17 показва. 1:15. 17 часа следите да малко като нещо се е, като помина се опитва да скрият. Ами значи, остават още 100 години да живееш. Това се стеги, щом си още на един часа. Еми ако не е 100, ако е 70, поне 80 ти остава, или 90 години. Да не се плаш, че утре ще умреш, нали? Защото ние се плашиме, като ни стигна температура, заболени глава, оле не, сигурно утре умираме, а то не е така. Не е така. Добре. Панчо, ти нямаш ли нещо? Нямаш. Пишеш тук разно. След като се спасиха тия, които бяха с Павла, познаха, че островът се казваше Малта. Тузенците и иноплеменници показваха към нас необикновено човеколюбие. Приеха ни всички и понеже валеше дъжд и беше студено, накладоха огън. И когато Павел събра много храсти и ги тури на огъня, една ехидна, поради горещината, излезе и се пи в ръката му. Туземците, като видяха змията, увиснала на ръката му, думаха помежду си. Той е човек е наистина убиец, затова макар да се е избавил от морето, Божието правосъдие го не оставя да живее. Но той стърси змията в огъня и никакво зло не претърпя. А те очакваха да му се яви оток или веднага да падне мъртъв. Но като чакаха дълго време и видяха, че му не остава, че му не ставаше нищо зло, замениха мнението и думаха, че е Бог. Около това място бяха имотите на най-първия в острова на име Попли. Той ни прие 3 дни гощава дружелюбно. И случи, че бащата на Поплия лежеше страдайки от огница и коремна болка. Павел влезе при него, помоли се и като положи ръце върху му ръце, изцели го. След тая случка и други на острова, като имаха някаква болест, идаха и се изцеляваха. Те ни почетоха и с много почести, а на търгване снабдиха ни с потребните неща. След 3 месеца отплувахме с един александрийски кораб, който бе презимувал на този остров и носеше име знака на Александрия.
дискурите. И стигнахме в Сиракуза, дето останахме 3 дни. Оттам отплувахме и стигнахме в Ригия, а след един ден, понеже дух на юг, стигнахме на втория ден в Потиоли. Там намерихме братя, на чиято молба преседяхме, по чиято молба преседяхме от тях 7 дена. И след това тръгнахме за Рим. Тамошните брата, като чуха за нас, излязоха да ни посрещнат до Апиевия площад и до 3 кръчми. Като ги видя, Павел поблагодари на Бога и се ободри. Когато дойдохме в Рим, стотникът предаде затворниците на войводата, а на Павел позволи да живее отделно с един войник, който го пазиш. След 3 дни Павел свика първенците юдейски, като се събраха, думаше им: мъже братя, без да съм сторил нещо против народа или отеческите обичай, от Йерусалим ме предадоха окован в ръцете на римляните. Те, след като ме съдиха, искаха да ме пуснат, защото у мен нямаше никаква вина за смърт. Но понеже юдеите се противеха, бях принуден да искам съд пред кесера, обаче не с цел да обвиня в нещо народа си. По тая причина ви и повиках да се видиме и поговорим, защото заради надеждата Израилева съм окован в тия вериги. И те му отговориха: ние нито писма сме получавали за тебе от Юдея, нито някой от братята е дошъл да извести или каже нещо лошо за тебе. Но желаем да чуем от тебе това, което ти мислиш, защото нам е известно, че на това учение навред противоречат. И като му определиха ден, дойдоха твърде мнозина при него страноприемницата, и той от сутрин до вечер им излагаше със свидетелство учението за Царството Божие и ги уверяваше за Исуса и от закона Моисеев и от пророците. Едни се убеждаваха от думите му, а други не вярваха. Понеже бяха несъгласни помежду си, те взеха да се разотиват, и в това време Павел им каза тия думи: добре е рекал Дух Святи на отците ни чрез пророк Исаия, говорейки: иди и кажи на този народ, слушай, ще чуете и няма да разберете, слушай, ще гледате и няма да видите. Защото сърцето на тия човеци е закоравяло и слушай, мъчно слушат, и затворили са очите си, за да не би някак с очи да видят и с уши да чуят, и със сърце да разберат, да се обърнат и ги изцеря. И тъй, да ви бъде знайно, че спасението Божие е изпратено на езичниците, те и ще чуят. Когато каза това, юдеите се разотидоха с голяма препирня помежду си. Павел живя цели 2 години в особена наемна къща и приемаше всички, които отиваха при него. Като проповядваше Царството Божие, учеше за Господа Исуса Христа с пълно дразновение, безпрепятствено. Амин. Да, моля да седнете. Това е последната глава от Деяния на апостолите. Това, което ние четеме, разбираме, че така те са попаднали след бурята на остров Малта. И там Господ потвърди с тая ехидна, че Словото му е верно. Ще настъпат на змии и скорпи и те няма да им навредят. Туземците очакваха, че Исус ще падне и ще умре,
Исус ще падне, Павел ще падне и ще умре. Но като чакаха, чакаха и не умря, решиха, че е Бог. Разбира се, за езичниците това е било нещо нормално, защото по това време имало в старогръцката митология много богове. И те са решили, че ето още един Бог е дошъл между тях. Разбира се, братята, които беха с апостол Павел, ние знаем, че апостол и евангелист Лука пише това, тази книга Деяния на апостолите, и той разказва, че са били приети много гостоприемно, три дни са ги хранили, поели, и тук Попли имал баща болен с треска, може би висока температура и болки в коремната област, и апостол Павел се помолва за него и човека е оздравял. Тогава започват да носят болните при него, да се моли, и не само при него, може би и с придружаващите го апостоли, и Господ е посял по този начин не само с думи, но и с чудеса и знамения Божието Слово на остров Малта. След това, знаеме, тук чухме, че се препърлят на Александрийски кораб, който ги откарва до Сиракуза, до Потиоли и до три кръчми, и оттам стигат и в Рим, където ги посрещат юдеите. И апостол Павел говори за себе си, че нито е обиждал някого, нито народа свой обижда, а като е поискал да бъде съден от кесера, не го е направил с цел да оскърби народа си. Така и ние трябва да внимаваме дали не излагаме и не оскърбяваме собствения си народ. Когато отидахме в Лион, във Франция, оказа се, че там има 80 българи, които половината са в затвора. И когато започнахме ние да се молим и ни водеха от църква на църква, постигнахме 5 евангелски църкви, Бог изцели едно алжирско момиче, изцели една лекарка от рак на белия дроб, започнаха да стават изцерения и други изцерения, които не знаеме, защото и езикът ни беше пречка. Но един от пастирите на една от тия евангелски църкви казва: за няколко години 80 българи в Лион сринаха авторитета на България. Половината са в затвора. Но сега дойдоха трима българи, вярващи християни, и възстановиха авторитета на България. Сега ние имаме друго мнение за България. Друго мнение. И сега тия, които ме слушат, ще кажат: Петър Велев пак се хвали. Еми, какво да правя? Човека казва, това е положението. Кое е по-доброто? По-доброто. Да сме в затворите. Или в евангелските църкви да се молим и да стават изцелени, и те да кажат: бе, я какви българи имам. Имало и такива българи. Но го повтарам това, сестра ми постоянно ми се кара, много се повтараш, защото се намери един лъже пастир, лъже учител, от тук да пише едно писмо в Лион: при вас идва един лъже християнин, лъже учител, не го слушайте, това е Петър Велев. И когато отидахме в първата евангелска църква, дадаха ми думата, повтарам го, вие сте го чули, но нека чуят и тия, дето и да се покаят тия, които са писали това писмо. Защото не е само да кажат: ние се покаяхме.
Ма не сте се покаяли, не сте писали в Лион писмо, че сте лъгали там, че Петър Велев е лъжа учител. Лъжа учител. И когато аз започнах да говоря, казах мир на Лион, мир на Франция, мир на София, мир на България. Така заповядва Господ да се молиме и да проповядваме. Но маслинената клонка на мира не само трябва да я рисуваме и разнасяме, но трябва да я посадиме в сърцето си, в домовете, в църквите, в градовете ни, в страната ни. И не само да я посадиме, ами да се грижиме за нея. Да я поливаме, да я ториме, да я пръскаме ако трябва, за да може да израсне тая маслинена клонка на мира в домовете ни и така нататък. И тогава пастира Жак, се казваше брат Жакс, ме прекъсна. И вдигна там една сестра и каза, стани сестро и разкажи видението. И се обърна към мен и казва, нали, там ми преведе, брат Петре, когато се обадихте, че ще дойдете, получих едно писмо от България, от едни пастири, че ти си лъже учител. И ти си лъже пророк. И лъже учител. И тогава аз казах на църквата, нека да се молиме какъв е това Петър Велев, Бог да открие кой и какъв е. И ние се молихме. И Господ даде видение на тая сестра. Сестро, кажи видението. И тя казва, една слабичка сестричка такава, слабичка, явно, че е постница и Господ явно си я употребява. И казва, когато се молихме, Господи, откри ни какъв е това Петър Велев. Лъже учител ли, лъже пророк ли, какъв е. Тогава аз видях един човек, че стои на амвона и проповядва. И долетя един бял гълъб, и донесе в човката си една маслинена клонка. Но като се вгледах, тази клонка ми се показа, че е с коренчета. И казах това видение. Брат Петър, ти знаеш ли за това видение? Откъде ще знам за това видение? И сега говори, че трябва да посадиме клонката. Кой даде това видение на сестрата? И кой те кара ти да го говориш? Един и същи дух. Прегърна ме, разцелува ми, говори и кажи на твоите пастири, които са писали против те, че те са лъже пророците и те са лъже учителите. Говори. И аз говорих и оттам ме заведаха при една болна от рак сестра Андре. Но тя беше жива християнка, французойка жива християнка. Лицето й светеше, тя ликуваше. Беше с два маркучи тук в, нали, ноздрите и една бутилка кислород до нея и до нея плачеше мъжа. И двамата са лекари по професия. Направихме отричане по мирния договор. Тя се оживи и казва, абе гледайте го, аз умирам, той плаче. Какво бе мъжо? Нали, цял живот за това сме се молили, да отидем при Исус. Аз сега след малко ще отида при Исус, а ти ми плачеш тук. И той ще отстрани, отиде там в ъгъла да плаче. И така молихме се за Андре, помолихме се. След няколко дни отидах в църквата, на амвона съм, погледнах така хората и я гледам там в ъгъла на първия ред. Андре! Ти ли си? Аз съм. Какво стана? Спря развитието на болестта и сега се възстановявам. И преди известно време се обадих, от тогава минаха може би 7-8 години. Една сестра Валя, имаме там Валентина. Валя, Андре жива ли е? Жива и здрава и редовна на църква. Аз си го направих. Господ го прави. За да потвърди думите. И сега, извинявайте, аз им прощавам на тия братя. Ама те, ако не се покаят искрено,
Вижте какво са направили. Пишат писмо, че Петър Велев е лъже пророк и лъже уши. И продължават. Продължават и ми се обаждат по телефона. Абе, там говори днеска един там на Веслец и говори, не ходете при тоя Петър Велев. Па там, еди, къде си, не ходете там, бе. Ама ходете къде искате, това е ваш проблем. Ходете къде искате. Но аз ви казвам, ходете и на Веслец, ходете на Бачо Киров, ходете и на Конгрешани, където искате ходете, бе, вие сте свободни граждани. Вие може да отидете където искате, да влезете и да слушате една проповед. Но ви казвам, там където душата ви не се храни, не се храни, а чувате такива доклади, доклади, кой ми каза онзи ден, че сега имало пусната някаква Библия, преразказ на Библията. И кой е това преразказ на Библията? Значи, каква е задачата на този преразказ? Да се омаловажат думите на Бога и да се подсилат думите на човечеството. Че те това, което са го преразказали, е по-силно от това, което е Божие Слово. Ако се храните в тая църква, ако се укрепвате, ако се доближавате до Бога и усещате Неговата сила и помазание, ходете там, където искате. Вие сте свободни. Не искаме да ви закрепостяваме към були на ливата или където и да е. Но това е положението. Ето, ние виждаме сега какво става и с Апостол Павел. Където и да отиде проповяда и веднага се намират хора, които веднага настъркват срещу него. Защо настъркват? Защо? Защото той говори истината. А когато се говори истината, винаги ще се намерят хора, които ще си опълчат срещу истината. И кои са тия хора? Ами антихристите. Те се опълчват. Тия, които в тях, макар да наричат себе си християни, в тях е духа на антихриста, те се опълчват срещу Христовия дух, опълчват се срещу Божието Слово, защото говорят, че са християни, но в действително служат на духа на антихриста. И затова много пъти повтаряме, много е важно в кого вярваме. Много е важно в кого вярваме, но не по-малко важно е кому служим. Защото Исус, когато го изкушаваше дявола, какво каза? Писано е на Господа твоя Бог да се поклониш и само нему да служиш. Само. Не може да служиме малко на духа на Антихриста и малко да, на Исус. И малко на дявола, и малко на Бога, като бай Ганю, нали? Абе, да не обида дявола, вика, ама да не обида и Бога. Еми, не може. Не може и двамата. Единия ще бъде обиден. Искам и това да ви кажа, нали, толкова по този въпрос, апостол Павел се обърна към тях и каза, те го напуснаха юдеите, защото, защо? Защото мислиха, че всичко знаят. Те всичко знаят. Те юдеите всяка събота се събират в синагогата и те знаят всичко, а па нищо не знаят. И отхвърлиха посланието на апостол Павел, отхвърлиха Господ Исус Христос. Защо? Защото слушат и не чуват. Защото гледат и не виждат. Защото Сатана е ослепил очите им и вкаменил сърцата им да не би да повярват и да ги изцелят. И да ги спася. Да ги спаси, защото това ги спасява евреите. И ние виждаме колко страдания, пред колко мъки и страдания минават евреите. И те за всичко това обвиняват езичници, за всичко това обвиняват християните. За всичко това обвиняват, но не знаят, че Бог е, който контролира всичко. Бог контролира всички събития във Вселената. И оттам са проблемите им, защото не искат да приемат Исус. И като не искат, страдат. Като не искат, страдат.
Така са и много хора, които са в нашата страна. Болниците са претъпкани, но когато им кажем, че трябва да повярват, да се покаят, те казват, о, не, това не е за мен. Това не е за мен. И като не е за тебе, ами ела вика сега в Израел, Хилда, да се помоли за брат ми, дано Бог да го изцери. Ами аз се моля от тук за брат ти. Ако брат ти повярва, Бог ще го изцери. Ама той не може да повярва. И защо не може да повярва? Защо? Защото е повярвал, че Исус е лъжлив учител. Повярвал е на кого? На лъжците, които са писали и продължават да пишат лъжи, да пълнат главите на учените хора. Нали, извинявайте, тук има между нас нали, инженери, такива и вишисти, но аз знам какво става в университета. Идват студенти и вика, виж какво пише тук. Исус имал близнак брат и на кръста бил разпънат брат му и той се бил на пост. И това се учи в българския университет. И това студентите сега го четат и ги обработват. И понеже тия там по Министерство на просветата се противат да не се въведе вероучение, за да не знае народа, така каквото го излъжат да верва. Нали? И той е вече като е завършил висше образование, като вярва, че Исус е имал брат-близнак, той това ще си проповядва. Или нещо подобно. Или нещо подобно. Обаче аз казвам това, което знам, че Исус е жив, че Исус е възкръснал. Ето 2000 години от тогава Той е жив. И аз съм чул думи от устата. Но хората не искат да чуят. Но това е техен проблем. И те ще кажат, ти нещо не си добре, ти си внушаваш, ти страдаш от слухови халюцинации. Ще видиш дали страдам от слухови халюцинации, като затвориш очи. Защото ще застанеш, мили приятелю, пред Божия съд. И той съди справедливо и при него няма лицеприятие. Ама никакво лицеприятие. Повтарям го за това, за ония, които не са го чули. Аз съм виновен за това, защото не откликнах веднага на стринка ми. Тя дойде при мен и Петра иска да ти кажа нещо, няма с кого да споделя. Беше 8 септември, викам утре, е почивен ден, идвам у вас и си говорим цел ден. Сега обаче бързам, моля ти се, ето баща ми изпрати от село, да му натоваря един багажник с дини. Дините са на децимела там, хора, айде махай тия дини оттам, бе. Виждаш какво става. Утре идвам цел ден, ще си говорим, но през нощта сънувах сън. Ела да присъстваш на съда. Отивам в съдебна зала. Една дълга маса и там няколко, може би, десетина старци с бели бради и пред всеки старец по една папка, на която пише с толкова големи букви. Дело, дело. Този, който беше съдята, я попита и аз виждам, че съдят моята стринка. Съпругата на брат на баща ми, Чичо ми и Велю. Кажи какво знаеш от Библията. Пета глава на Исус. И започна да цитира пета глава с блаженствата на Исус. И той е прекъсна и я попита, а сега кажи какво зло си сторил. И тя отговори, разпространих една лъжа за една жена, че изневерява на мъжа си. Ти знаеш ли, че тя изневерява на мъжа си? Не, знаех, че не изневерява на мъжа си. А защо разпространи тая лъжа? Нарочно. И когато каза нарочно, дрехите й паднаха. И тя се превърна в едно малко джудже. Тогава един
от присъстващите в залата, а беше пълна зала, така колкото тая толкова народ, дойде при мен и казва: Петре, иди попитай съдята, може ли да се молиме сега за нея? И аз отидах и представях си, че се намирам в съдебната палата. Отивам там и казвам: извинавайте, може ли да се помолим за нея? А той отговори: не, тук е съд. Може ли да отидете в съда и да кажете на съдята: чакай малко, да се помолим, ако обичаш малко, господин съдя? Нема да стане. Тук е съд. Обърна се към съдебните заседатели, към народа и казахте: чухте ли? Изхвърлете. Това е стринка. Нейният брат беше свещеник в Брацигово. Тя чете Библията. Тя знае наизуст глави от Библията. Затова ви говоря, като знаете, научите някои глави от Библията и вече мислите в големи светици и светистите. Но разпространява една лъжа. Защо? Не знам. Некоя жена я е намразила и пуска слухове, тая жена и доверява на мъжа. И сигурно това семейство се е разбило, е имало неприятности и поради тая лъжа тя беше изхвърлена. А е християнка, ходи на църква, знае цели глави от Библията. И казваме: ми той Бог не е дребнав. И там после един пастир беше го сънувал на страна: леле, не съм знал, че Господ е толкова строг. Еми, строг е. Да внимаваме какво говорим. Да внимаваме какво говориме, защото после ще ни се види нагорно. И да не разнасяме тая такава и она инака. Като не знаем и като не сме видели. И като не сме видели, защото наистина Господ е строг и ще съди без лицеприятие. И помнете тия думи на Спасителя. За всяка празна дума човечците ще отговарят. За всяка празна. Представете си колко празни думи изговарят на ден. Колко празни думи. Да се представяме, да се оправдаваме, да се доказваме и все говориме празни думи. И да съдиме, естествено. И да съдиме. Но, казва Исус, не съдя никого, но и да съдя. Значи некои съди некои неща. Съдя. Моя съд е праведен. Защото ако ние говорим и отсъждаме за нещо, което е праведно и справедливо и е библейско, няма да пострадаме. Няма да пострадаме, ако изобличаваме греха. А ще пострадаме, ако замазваме греха. Ако го замазваме така, нали, и казваме: това не е грях, това не е грях. И защо не можем да чуем тия неща? Ами защото на много християни Сатана е запушил ушите им, ослепил е очите им и е вкоравил им сърцето им и те не могат да познаят, че Бог говори и иска от тях да обичат човечеството. Каквито са такива, каквито са. Да обичат православните, да обичат католиците, да обичат баптисти, методисти, да обичат евреите, да обичат руснаците, да обичат украинците, да обичат германците, да обичат арабите. И нека всеки да си направи сметка какво има в неговото сърце. Дали има любов или има бунт и негодование срещу руснаци, срещу украинци, срещу македонци, срещу гърци. Ма така е натъпкано съзнанието на българина, омраза срещу турци, омраза срещу гърци, омраза срещу германци. Сега се насажда омраза срещу руснаци. Омраза. Защо? Кому е нужно това? На кого е нужно? На Сатана. На Сатана. Омраза срещу араби. Омраза срещу араби. Защо? Защото убиват Израел.
Ама те са братовчеди. И то е било, и моето сърце е било така. И при мен беше така, докато не отидах при арабите, при египтяни. Да видя арабите, какво представляват. Човеци абсолютно същите като нас. Същите, същите проблеми. Човеци. Само, че се молят на Аллах. Молят се на Аллах. И когато нашия търговски представител вика там, прислужникът, търговски, Самир, ела да те питам нещо. Кажи, господин Несиу, погледни из прозореца. Да, гледам. Виж, твоите братя как са наклекали вика по тротоара, а те имаха някакъв празник. Наредили си килимчетата и се молят. Коленичат, молят се. Виж ги, бе, като маймуни са, бе. Господин Несимов, в историята на човечеството не е забелязана маймуна, която да се моли на Бог. Това е присъщо само на човек. А ония човеци, които още не са се научили да се молят на Бога, те още са в състояние, те са по-близко, вика, до маймуните. Те са, още са близко до маймуните, не са се научили да се молят на Бога. Кой му даде мъдрост така да отговори? И нашия българин го напсува. Викаме ли, с това ще го победиш, с псовнята ще го победиш. С това ли? И така, оказа се, че в Египет живеят 8 милиона араби, които вярват в Господ Исус Христос. А ние ги мразим. И къде сме тръгнали? А ние ги мразим, защото са и голяма част от палестинците в Битлеем е под властта на палестинците. И голяма част от палестинците са християни. И ние ги мразим, защото са палестинци. А има и много евреи, които също са християни. И аз познавам, по телефона ми се обаждат от Англия, от не знам къде. Стига си защищават тия евреи, бе. Господ ги отхвърлил. Викам, не е верно, бе, как ще ги отхвърлил? Е, как е ми така? Не е верно, това говориш глупости, викам. Какъв християни? Защо? Защото Исус е еврей. Майка му е еврейка, апостолите са евреи. Първите 120 на 50-ница са евреи. Първата църква в Йерусалим. Това са евреи. Как можеш да ги мразиш? Е, как ще са евреи? Еми, така евреи. Не е верно, те не са били евреи. Те са арамейци. Защото Исус е говорил на арамейски. Евреи са и са потомци на Авраам, Исак и Яков. И ние не можем да обичаме църквата, когато мразиме нейните членове. Били те германци, руснаци, американци, какви ще да са? Не можем. Ако ги мразиме, закоравело е сърцето. Не може. Пенесятни, баптисти, православни, какви ще да са? Щом ги мразиш, сърцето е закоравело. Защо ги мразиш? Защото не искат да бъдат като теб. Ама нема да бъдат като теб. Те нема да бъдат. Те са възпитани по друг начин. Кой ги възпита по този начин? Ами техните родители, техните учители. Едно дете се ражда в Испания, в католическо семейство и те го учат така ще се молиш, така ще казваш отче наш, символа на вярата, така ще се молиш и то така е научено и така ще бъде научено. И ние сега трябва да отидем не така, а така. Друго се ражда в Финландия или Норвегия, или Дания да речем, че е най-така. Тя е на първо место в Европа сега по жизнен стандарт от протестантско семейство. Така ще бъде научено. Така ще бъде водено на църква това дете. Така ще се научи, ще пее песните, ще се моли на Бога. И така нататък. И то какво е виновно, че така е научено? Не, ще кажат нашите братя, той е сектант. И питах един свещеник. Е добре, в Финландия, Швеция, Норвегия, Дания,
там където са повечето протестанти, нема ли да има спасени хора? Ами ще има, вика, ако станат православни. Тогава ще си спасат. Ами по същата логика и нашите хора. Ама между православните нема ли да има спасени? Ами ще има, ако приемат нашата доктрина. На 50-ния съюз, примерно, и на конгрешанския съюз. И тогава ще бъдат спасени. И ние, човеците, си даваме правото и взимаме правото на Бога да каже, Той да каже кой ще бъде спасен, а ние ще кажем кой. И сега сестра Нора, да не ми се сърди, че вика ти си прибавиш. Нали, прибавям си, защото е сънувала някакъв сън, не я е срам да го каже какъв е съна, и тя е чула, че уния, които са много сигурни, че ще влезат в небето, няма да влезат. А уния, които се страхуват, че може да отидат в ада, те ще влезат. И вие разсъждавайте дали той е сън от Бога. Кой беше сигурен, че е оправдан? Фарисеин. Боже, благодаря ти, че не съм като другите човеци. Неправедници, пияници, не знам какви, неправедници. Аз съм праведен. Какъв си праведен? Давам десятък от седепчето, от какво беше там? Кимиона. Нали? Давам десятък. От всичко, що придобия, аз давам десятък. И постът два пъти в седмица. Два пъти в седмицата човека пости. А другия, грешника митъра, се бие в гърдите, не смее да погледне нагоре, срам го е да погледне и вика, Боже, прости ми на мене грешник. Исус казва, тоя си отиде оправдан, а оня не си отиде оправдан. Оня праведника не си отиде оправдан. И ние за това говориме, дали го нема това квас в нас. Благодарим ти, че не сме като другите човеки. Благодарим ти, че не сме като православните. Благодарим ти, че не сме като тия. Какво му благодарим? Че сме се възгордяли? Нека да се замислим и да се молиме, Господи, да не би Сатана да е запушил ушите ми и аз да слушам и да не чувам. Да не би да е ослепил очите ми и аз да гледам, а да не виждам. Да не би да е закоравил сърцето ми и аз да не мога да разбера, та да се обърна към теб и ти да ме спасиш и да ме изцериш. Сега някой ми казаше, абе, ние ходиме там на Будина ливада, молиме се, молят се, помазват ни, дойде някой отвънка, помолят се за него и той оздравява. А ние защо не оздравяваме? Защо е ние същи хора се молиме тук и не ме изцерене? Ами защото е това се е случило. Закоравили се с сърцата ни и ние не чуваме. И аз говарям това на брат Светли, дето той каза, че тук е видял във видение Исус седи тук, стои и до него няколко ангела и наблюдава хора. Наблюдава. И когато се чете това Слово Божие, някой си шушука там, а някой слуша. И той казва на ангел, е, там он е слуша, иди го изцери. И той отива, вика, докосва го така и той освободен и изцерен. Освободени и царен. Дали слушаме като четеме, дали слушаме като проповядваме, дали слушаме това, което пееме, защото и самите песни са чудесни молитви. Чудесни молитви. Толкова са, защото са дадени, аз вярвам, че тия песни са дадени от святия. И това са молитви, и то чудесни молитви, които те насърчават, които те освобождават, които събуждат. Които те събуждат тия песни, но като си слушаме в текста на песента, не само устата ни да, а ума ни да е там на Баира, нали, на Витоша или некъде на друго место. Нека да разсъждаваме върху това Слово Божие и да го... Ние обикновено казваме, това се отнася за евреите.
Това се отнася за евреите. Иди и кажи на този народ, с уши ще чуете и няма да разберете, с уши ще гледате и няма да видите. Ами това нашия народ не е ли същи? Ама ние не сме ли същи? Ние не сме ли същите? С уши слушаме за най-чудесни и различни изцерения по целия свят. И между нас. Обаче не ги вярваме. Или викаме, е, той Господ така казал, айде, от мен да мине да го изцера това. И гледаме и не виждаме. Една сестра, Катя Савова, е, тезка я помни, нали? Сърцето, едва му ходеше с бастун, едва ми дойде на, там на дружба и даш. Бог и сери сърцето. Имаше 6 диоптера лещи и 12 диоптера очила. И не можеше да чете Библията, и като прочете 5-6 стихове и се изморял. И Бог изцери сърцето й, и изцери очите й, и когато отива в Пловдив, Пловдивската църква, и става да свидетелства, и разказва това свидетелство, как е станало, какво е било, пастира я прекъсва. Сядай, сядай, знаеме ги ние тия изцерения. Дявола прави изцерения. Сядай. И вие вярвате ли, че дявола е изцерил сестра? Сестра Цецки, ти вярваш ли, че дявола е изцерил? Е, какви са, какъв е това пастир? Закоравело сърце, не иска да чуе. Сакън да не се прослави Бога, че Бог е изцерил. Катя Савова е изцерил очите. И Димчов е свидетел в Самоков. Викам, помните ли Сашка? Беше ли сляпа? Беше. Прогледна ли? Прогледна, ама после умря. Ма от какво умря? От слепотата? Е, не, от бъбречна е достатък. Ама не се радват на това, че Бог я е изцерил и тя е прогледна. Не се радват. Нещо, защо не се радват? Защото сърцето е закоравяло. Сърцето е закоравяло. И не е само това, аз съм свидетел на такива свидетелства, когато Господ върши такива чудеса. Е, той, Господ върши чудеса, ама не е изцерил всички болни. Ма той никъде не е писал, че ще изцери всички болни. Все си е имало болни. Нека да се огледаме с тия думи, дали не се отнасят за нас. Дали ние сме глухи на истината, дали виждаме, гледаме, а не виждаме и дали сме закоравили сърцата си и не искаме да приемеме една много толкова проста истина. Смирете се и Бог ще ви благослови. Смирете се, бе хора! Извинявайте. Ало. Да? Да, кой сте ви? Откъде? А, кой сте ви? Ама за първ път ли се обаждате? Ами кажете, имате ли някакъв проблем? Да се молим за вас, сега ще се молим. Не ти е удобно? А защо не сте на себе си? Нещо психично? Какво? Какво нямате? Чувствително? Е, не ви ли харесват нашите предавания? А, хубави. А не, понеже ние имаме служба, сега ще се молиме. Как се казвате вие? Николай. Колко годишен сте? Охо, от 2010-2009. От Пловдив сте иначе.
А колко годишен сте? 26 годишен. Искате ли да се молим за вас? А, не се бойте. Не сме окултисти. Не сме и магиосници. Християни сме. Ако желаете, ще се молим за вас. Ако ни кажете какъв ви е проблема, кажете проблема и ще се молим. А, духом сте отпаднали. А имате ли такава литература окултна? А, вече не. А, преди да повярвам. Добре, добре, Николай, че ние имаме служба. Сега ще се молим и за Николай от Лондон. Господ да го укрепи във вярата. Добре, Николай. Много николаевци. Добре, ще се молим, че ние имаме служба сега. Извинявай, че те прекъсвам. Да, извинявай. Айде, Господ с теб да бъде и да дръж се за Бога и се не бой. Може да. Утре може. Добре. Така, нарушихме реда, обаче той човек е българин, живее в Лондон на 26 години от Пловдив и се е занимавал дълго време с окултизъм и свърлили всичко от 2008 година, гледа нашите предавания, очистил се е къщата от окултизъма, но в него са останали някакви нападения и духом отпада. Разбира се, друг път ще говорим, той обеща, ще се обади утре по това време, да се молим и за такива наши сънародници, които са се били заплели с окултизъма и там дявола ги ударил и ги оглушил и ги ослепил. И сега, как да разбираме за тая християнка, която е занесла книгата на Ванга и я е пръснала там в тоя старчески дом. Каква християнка? Разбирате ли какво става? Каква бърхотия става? Също ще се молим за една сестра. Аз се помолих да е за нея. Деяна от Казанлък. Нейната сестра и прави магии, и то магии за смърт, защото я обвинява, че тя, нали, прелюбодейства с мъжа. А Деяна се кълне пред мене по телефона и казва, че това не е вярно. Мъжа и наистина и казва изневерява, но не с мен. Виждате и какво става по домовете. Ходи при хожата, правят магии и казва после, аз чувствам един студ, един мраз, а това са демони. Той е мраз не от Бога, топлината идва от Бога, а мраза и студа от дявола. И се молим за нея и за нейната сестра, тя се казва Иванка, да я вразуми Господ, да се опомни, да се свести. Да се молим също за Мартин от Свищов, 40 годишен, от 20 години страда от множествена склероза. Майка му ми е писала едно писмо, сега го прочетах преди малко. Преди малко го получих. За съвършено освобождение и царение на Стоян и за разрешаване на проблемите му в работата. Амин. Ваша сестра в Господа. Умолявам ви, братя и сестри, да ме подкрепите в молитва. Бог да разреши здравословните ми житейски
и житейските ми проблеми, брат Тодор. Амин. Сестри в Бога, моля цялата църква да се молите за сина ми Румен. Бог да го освободи от цигарите. Сестро, ако той не иска, трудно ще стане. Ще го освободи, ама ще има шамари. И затова добре е той да каже, искам да бъде изцелен. Християнска свобода. И така стойте твърдо в свободата, за която Христос ни освободи, и не се заплитайте отново в робско иго. Ето, едно от тия робски ига е цигарите. Друго иго е алкохола. Друго иго е секса. Трето иго е... Тук използвам случая да ме чуят всички левскари. Гледах мача Левски Черно море ли беше, не знам там нека. Мисля, че Черно море. И на стадиона се появиха огромни плакати, 2x2, с череп и кости. И тия плакати ги носят левскарите. И нормално е да паднат, защото това е символ на смъртта. И на падането. А те мислят, че ще оплашат с черепа другите футболисти. И бех сигурен, че те ще паднат. А беха по-добри, много по-добри са левскарите, но така топката минаха по край, отгоре, отдолу, тук и не става, и не става. И все са пред вратата на Черно море. И паднаха с 2x1. Нормално. И то в последната продължение на второто полувреме, последната минута, тя беше от продължението. Нали? Една минута продължение и в тази минута, бум, гол и изравниха. И след това още един гол и паднаха. Нека ме чуят всички левскари, докато ходите с знамето, с черепите ще ви бият. Ама може да сте най-добрите на света. Не може Господ да благославя черепи и кости. Не може да благославя. И маса родители си купуват дрехи с черепи и кости на децата. Маратонки с черепи и кости. Одяла отгоре с черепи и кости. И какво е това? Какви родители сте вие? Какво искате вие? Децата ми да умират. Да умират и да ги гони дух на смърт. Какво е това? Какъв е това народ? Народ, който слуша и не чува. Гледа и не забелязва. Това е начинът. Това са нашите брати и сестри да купи на детето си черепи и кости. И тия футболисти затова паднаха, не че са по-лоши, по-добри са. Обаче Бог като каже, той прави и спорта, и навсекъде победата е негова. Където е Господ, там е победата. И като видех тия черепи, викам, паднали са. Ще паднат. Така ще бъде. Така ще бъде за България. Това ли ще издигне България? Черни знамена с черепи и кости. Кои сме големи герои? Не може ли други знамена да издигнем? Да напишем един голем лозунг и да пише на него Бог е любов. И тогава ще победите. И победа. За Ели и малката Бойка. Искрено покаяние, подходяща работа и другари в живота. Ама Ели не иска това, искрено покаяние. Ми ти къде е Ели и тая Бойка? Бойки къде си? А? Нема ли? Ма хубаво Ели и Бойка. Искрено покаяние. Ме ти трябва да се покаят искрено. Ние как да се молим? Сега, ние като се молим за смирение, ами да се молим Бог да ви даде смирение. Еми смири се, бе, сестро. Абе, братко, смири се и готово. Смири се, Бог казва да се смириме, а не да кажа, Господи, дай ми смирение. Смири се. Знаете ли как ни смирява Господ? С шамари. Като ни шамароса и се смиряваме до земята. Като искаме Той да ни смиря. А като ние се смириме,
Нема да има и наказание. Благодаря ти, Господи, за това, че ми помагаш да устоявам твърдо във вярата и да бъда изпълнител на святото ти слово. Амин, сестра в Господ. Истина ли е това, което пише сестрата? Помага ли ни Господ всеки ден? Знаете ли колко пъти ни помага без да знаем? Без да сме разбрали как ни е помогал. Има ли други нужди? Или въпроси по Словото Божие? То е като, нали, това е едно пътешествие на апостол Павел от Малта до Рим, при което разказва за няколко свидетелства какво се е случило. Добре, казвайте вашите нужди и да се молим, че закъснявам. 6, 7. Не, нуждите са си нужди, брат Петраски. Това става просто ти пита за Божието, за Словото. А интересно, че апостол Павел и напред, преди години, помня къде беше и тука, а и не само това, а и Господ Исус Христос след възкресението си, когато се появи само на ученици си, ти им говориш, а тук пише проповядваш за Божието царство. Интересно какво е говорено за това Божие царство. Еми то пише в неговите от послания. Божието царство не е ядане и пиене, а радост, мир и радост в Духа Святаго. И правда. И правда. Кажи и стай. Ами, според думите на бащата, на моя зет, той трябва да дойде тук в София за 2 или 3 дни. И да се помолим Бог да подейства в него да се обади. Аз подавах и двата телефона. И пак ще го потърся, дори да му се стори, че го притеснявам. И да може да се видиме да и Бог да даде думи, които да му обясня те и чуждите, и че това не е истина, и това е едно от многото лъжи на дявола. Но с мои думи, с мое старание и с мое дразнение няма да... Ами като дойдат, обади ми се, Вестайко, обади ми се, покани го на нашите събрания. Аз ще му покани и стига да иска да дойде, ще... Обади ми се да се срещнем с твоя зет. Ама ти са само 2 пъти седмицата, вторник и събота, ако той дойде сряда, четвъртък и петък... Ами се обадиш по телефона и ще се срещнем. Няма страшно. Но не мога да ти гарантирам, че ако той се е заквасил с тези източни религии, един разговор ще се променят нещата, защото има полза. Има полза, както с Мартин. Ние се срещнахме с Мартин, той беше убеден в тези източни религии, говорихме, после дойде тук, казва, намирам се в криза, молете се за мене. Пак го върти този дух, защото това е квас. Хората се заквасват с този квас и ние искаме сега съсед така с една дума да махнем кваса. Не може. Трябва да се изфърлят тия книги, които той е вкарал в дома си за източни религии. Тогава трябва да бъде убеден и да го направи, иначе няма да се получи. А ще се молиме. Ало. Много малко, защото сега ще се молиме. На вона съм, днеска вторник имаме събрани. Е, кажи нуждата, кажи. Йордан, добре, ще се молиме за Йордан, добре. Добре, ами да се молиме, ако има друга нужда, кажи, Борис. Чакай на тук. Шум в ухото имам и се повъртеш. Не се моля. Добре, друга нужда? Няма. За България народ. За България? Господи, ти знаеш истината, ти знаеш всичко, Господи. Ние идваме при Тебе. Защото сме вкусили и сме разбрали, че Ти си благ,
И ти си ни помагал много пъти, изцелявал си ни, пазил си ни, изобличавал си ни, но знаем, че винаги си ни обичал, защото си дал Сина си, Отче Святи и праведни за нас грешните, да не погинеме, ако вярваме в Него. Ние изповядваме, че вярваме, че Твоя Син, Господ Исус Христос, е жив, възкръснал е, умрял е на Голгота на кръста за нашите грехове и е възкръснал за нашето оправдание и ние съжаляваме, Господи Исусе, за всичко, което сме Те оскърбявали, като сме Те наранявали отново и сме подценявали греха. Помогни ни първо да се помирим с Теб и небето, да се помирим и брати и сестри, защото не Ти е угодно да водим война, а Ти е угодно брати и сестри да живеят в мир и радост. Господи, смили си за народа ни. Ти знаеш колко парчета е накъсана Твоята църква и врага се старае да настройва един орган, едно парче срещу друго парче, за да се нараняваме. Помогни ни, Господи, да се разбираме, да се обичаме, да си помагаме. И затова Те молиме за всички християни в България. Амин. Православни, католици, евангелски християни, Господи, благослови ни, помилвай ни. Помогни ни да си помагаме с мир и любов. Господи, помогни ни, защото мнозина имат нужда от помощ, а ние можем да им помогнем. Но забравяме Твоите заповеди. Сине Давидов, смили се за нас. Сигурно има в България хора, които тази нощ ще си легнат гладни. Моля Те да ни ги откриваш и доколкото можем и ние да им помагаме, защото искаш това, което говориме и което вярваме, да го прилагаме на практика. Молиме Те, Господи, да опазиш това събрание от Сатана, от Антихриста, от магьосници, от гадатели, от хора, които желаят това събрание да бъде разтурено. Ние Те молим да ги смъвреш и да ги вразумиш. Помилвай ни сега тези бележки, Господи, които прочетох. Разреши проблемите на братята и сестрите, който има нужда от изцерение, изцерявай, който има нужда от работа, отвори врата пред него за подходяща работа, който има нужда от изобличение, изобличавай, който има нужда от изцерение, изцерявай, Господи. Вярваме и знаеме, че Ти можеш и искаш да изцеряваш ония християни, които идват при Теб с вяра, защото в Твоето име Исусе има сила за изцерение. И затова Те молиме с Исусовото име, Душе Святи, да мине сега от глава на глава, от сърце на сърце, молим Те за брат Тодор, изцери го и разреши проблемите му, които той предлага. Изцери Стоян, изцери Виктор, изцери Самуел, освободи духа му от тия заблуди, благослови баща му, благослови брат. Другия брат Тодор, разреши проблемите му и изцери сърцето му. Благослови, Господи, Теменушка, милост за Полина, дай съвършено здраве и съвършен мир в сърцето и, Господи, благослови тази наша сестра, която е напечатила толкова много мирни договори, нека тези мирни договори да са семенца, които да се пръснат сред народа и този народ да се свести, да се събуди, да се опомни и да започне да чува Твоя глас и да вижда Твоите знамения и откровения. Господи, смекчи сърцата на нашите сънародници, за да могат да се обърнат, да повярват и да наследат вечния живот.
Молим Ти за всички наши роднини. От нашите родове, родовете на бащите и майките ни, на дедите и бабите ни, Господи, братовчеди, близки роднини, вуйчовци, чичовци, племенници, Господи, мъже, жени, братя, сестри, бащи, майки, които не са повярвали, привличай ги към себе си, прибавяй ги към спасяващите се. Молим Те за този младеж, 26 годишен от Пловдив, който е в Лондон и слуша нашите предавания, има нужда и казва, че много е отпаднал духом. Ние Те молиме, Господи, така е, когато човек се отдели от църквата. Ние Те молиме да го свържеш с вярващи хора в Лондон, да го срещнеш с Твои чада, синове и дъщери и да разпалиш вярата му и душата му да бъде запазена. Господи, благослови го. Благослови и всички други наши брати и сестри в България и по целия свят, които викат в този момент към Тебе. Помилвай ги. Излей духа си върху тях. Изпълни ги със силата си, Душе Святи. Алилуя! Алилуя! Изпълни ги със силата си, Душе Святи. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Благодариме Ти, Господи, благодариме Ти. Ето Ти изливаш духа си от небето като жива вода върху Твоя народ и Твоите чуда. Благодариме Ти за тая вода. Очисти ни от всяка неправда, развържи ни от всичко това, което не Ти угодно, очисти сърцата ни, устата ни, Господи, делата ни. Помогни ни да се доближим по-близко и по-близко до Тебе. Помилвай ни, Господи. Чуй нашите немощни молитви, изпълни ги в сила. Молиме Те, Господи, и сега желаем, Отче Святи и Праведни, да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Ако има някакво видение, аз имах едно видение, че когато се молех, излей духа си върху нас, видях, че един като водопад от небето лети надолу. Вода върху нас. Излива духа си върху нас. И ние го усещаме. И да му благодарим. Така казвам. В това време просто се чувствах как топлина и благодарим. Да, помазан. Казвам така. За християните в България един огромен площад с хилядно множество хора. Амин, дай Боже. За служителите на Булина Ливада един брониран войник с щик. Изцяло брониран с щик. Да нема служители срещу Булина Ливада. И последно за младежа, от който е в Лондон се отделил от църквата, чувам чуроликане на птичка. Еми, надяваме се, че ще го съживи Господ. Той каза, че се чувства много духовно отпаднал, но той е така, като се отдели човек на страни, няма общение. Ами добре, да завършиме. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос,
любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с родовете ни, с църквите ни, с целия ни народ, от сега и до века. Амин. Събота Господна. Побирайте се, не се карайте, помирете се с комшиите, съседите, защото имам проблеми.